края на месеца на заседание на общинския съвет ще бъдат внесени две доклади. И двете ще бъдат свързани с промяна на данъци, свързани с услуги, които се предлагат на територията на община Враца. Първият данък е свързан с обнародваното допълнение на закона за местните данъци и такси, който е създаден нов раздел данък върху таксиметров превоз на пътници. В рамките на тази фиксирана законова рамка се въвежда задължително таксуване за всички таксиметрови шофьори в цялата страна на местен данък, който ще бъде в размер от 300 до 1000 евро. Това ще се плаща за всеки таксиметров автомобил в общината в местни данъци и такси. Той ще бъде дължим от 1 януари 2017 година. Всяка община има правото да вземе решение за размера на този местен данък, а за неговия размер. Ние направихме дискусия и среща с таксиметровите превозвачи преди две седмици, на който обсъдихме варианта за възможната такса, която трябва да бъде плащана под формата на данък. Те имаме консенсус, че данъка за община Враца ще бъде в размер на 400 лева. Абсолютно съвместно с таксиметровите превозвачи, така че това е един от минималните за страната данъци. Така че се надявам той да бъде събираем и да помогне за повишаването на средствата по капиталовата програма на община Враца. Разбира се, на сесията на общински съвет е възможно да има други предложения. Ако има такива, те ще бъдат обсъдени както преди това на комисия, така и на самата сесия. Така че е възможно да има и промени, но като цяло това е данъка, върху който се консолидират с таксиметровите превозвачи. Другият е свързан с местно предложение за промяна на размера на туристическия данък съобразно категорията на местата за настаняване на територията на община Враца. В момента туристическия данък в нашата община е 30 стотинки за нощувка за всички категории на местата за настаняване на територията на община Враца. Предложението за увеличение на размера на туристическия данък съобразно категорията на местата за настаняване на територията на община Враца е в следния ред. За категория 1 звезда 50 стотинки, за категория 2 е масовата звезда, места за настаняване в Враца 60 стотинки, за категория 3 звезди 70 стотинки, за категория 4 звезди 80 стотинки, за категория 5 звезди 90 стотинки. Последните две за сега са неприложими за общината, тъй като няма такива категории звезди на места за настаняване в община Враца. Надявам се време и това да се случи, но в този момент те са неприложими. Общо взето увеличението е с около 50%, но смятаме, че е необходимо да има актуализиране на тази такса, защото тя е изключително стара, непроменена, неактуална и за да поддържаме добра туристическа инфраструктура, поне в минимален размер, ние трябва да имаме и все пак съответния адекватен приход от туристи, които посещават нашия град. Казах, че масовите звезди, които се дават на местата за настаняване, 2 звезди. Общо местата за настаняване в общината са 675 легла, в 30 броя леглови бази. Хотелите са 5 с обща легова база, 308 легла. Семейните хотели са 8 с обща легова база, 165 легла. Къщите за гости са 4 с обща легова база, 34. Стаите за гости са 10 с обща легова база, 60. Почивните станции са 2 с обща легова база, 98. И бунгалата 1 с легова база, 10. Това са тези, които са регистрирани тук. Надявам се да има разбиране и консенсус от представителите на туристическия бизнес. Все пак ние като община полагаме усилия да повишим потока туристи с доста събития, които привличат туристи. Знам, че веднага ще кажат, ама какви туристи, при положение, че туристите са им толкова разбити. Да, това е така.
Те не са развити от днес и от вчера, те са развити от години наред. Но, както виждате, полагаме усилия и малко част от тях да бъдат въведени в нормален вид, така че и това не стои на дневен ред като проблем.